Така, колеги, отиваме да пробим бекасите. Малко нетипично. Слънчево 14 градуса. 11 и 15, още не сме стигнали. Поработихме преди това. Сега отиваме да пробваме някой бекас. Стига за 2-3 часа. Насука навлизаме в същинския сезон вече и трябва да ги почваме яко, защото колегите от другите страни не ги спират всеки ден. Готови ли сте? Перфектно застанал. А ти тука ли си? Чакай, че ме надолу. Яргото застана. Давай стана горе. А, ти си там ли? Да, чакай аз. Елей! Ако ще тръгва. Айде! Ари! Победи! Ето си. Първо майката. Айде! Първи изстрел, знаеш къде беше? Не. Какво направи? Браво, аз знаех, че прибягал, гледам тук, нали воляк? Виж, така направи. Браво, Сара. Браво, моето момиче, браво. Пак гърме гътенеци. Браво, моето момиче, браво. Браво. Тук намерих едно. Само влезе по вятъра. Арго застана. 58 метра зад нас. 58 метра зад нас. Абе, 58 над нас, бе. Ми на мен ме удава горе. Учай на поляната, аз ще вляза в тръните. Идва! Ах, мама ти мръса, как ме изигра! Браво, Арго! Браво! Айде, това е някакъв пилен. Взяме се нещо пръкна. По-бързо го бутай, по-бързо. Няма, ай! Спомене! Браво, Мая! И ти ли гръмна? Браво, Мая! А, примири мене. Ни гръмнахме едновременно. Е.
А, тук е, тук е. Бра.